тази седмица в Бразди. И в края на необичайния туристически сезон ще берем домати български сортове във Варненско. И ще огледаме лято 2020 година в живота на една малка семейна мидена ферма и на едно преработвателно предприятие за риба. А черешката в летния коктейл ще бъде най-голямата ферма за производство на пътпадъци у нас. Бразди! Смело на село! Е, това трябва да е. Чакай. А да, добре. Това е понтона, Хванико. Това е, това е. Виж, цялото семейство са там. И жена има на борда, гледай. Имаме жена капитан. Здрасти. Здравейте. Ани съм аз, много ми е приятно. И на мен. Как се казваш? Микаела. Микаела. Ма много си красива, Микаела. Така ти се радвахме оттам. Благодаря много. И сега се качат момчетата. Качвайте се, да. Ицо. Чакай, там отвързахме ли? Чечо, ай. Чечо! Чухаме. Скачай! Чухам ти, но има какво говориш. Върти, Мики, върти, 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 върти. Точно така. Дай задна. Не, не, ще излезеш до камъните. Научи децата. Тя сама се научи. Как сама? Винаги искала да се пробва и сега тази година се научи да го кара сама. Ама светиш, а? Да. Кеф ти е. Доволен съм, че се учи на нещо. Да, така е. Колко е голяма фермата? Като големина в момента е 6 линии. Иначе 190 декара. Колко добив имаш планиран? Около 2 тона на линия. Това са 12 тона на година. Тази година имаме загуба. Вече погната ферма падна на дъното. В смисъл от това, че закъсняваме за продажбите. Този COVID-19. Нямахте пазар? 3 линии, да. Много късно трябваме на пазара. Те първо започваме, ще видим за бъдеще. С много други работи съм се занимавал. Просто реших децата ми да отраснат до брега на морето и 3-4 години се опитахме да купим фирмата. И така ни се обадиха един ден, че ще ни я продадат и купихме фирмата и почнахме да изграждаме от нулата. Давай! Да, давай. Давай, брат. Да. Стоп, Чечо, чакай. Чечо, чакай. Тя пак тъс много слаба, пусни. Дигай! Микаела, я ми кажи, на колко години си? Ами, сега ще ставам на 15. Да, така си и мислех. А от кога си капитан на кораб? Ай, на понтон за миди. Ами, да, скоро го взеха кормилото, аз не можех да го карам. Ама свикнах и се научих. На мен не ми е интересно да следя на телефона и да си играя постоянно. По-добре ми е да съм или в морето, или да играя навънка с децата. Да. А помагаш ли за мидите? Ами, освен да мога, караш кораба. Да, колкото мога помагам. В началото двамата с тати влизахме и му помагах повечето време.
А откакто сте тук край морето, как ти се промени живота? Ами, много се промени живота ми. Тук нямам много деца. Аз постоянно съм... играя навънка, помагам на тати, нищо различно. И когато дойдат децата, излизам и играя с тях. Но по принцип съм само аз тук и нямам много деца. И не ти е скучно? Не ми е скучно. Понякога ми е скучно, но... Ма татко ти каза, че не си много послушна? Не съм. Правя доста бели, ама... Иначе бързо ми прощава тати. Докъде искате да стигнете? Ти и твоето семейство. Да направим до края. 30 линии. Ще видим как ще стане. Значи в момента колко бяха? 6. 6. От 6 до 30 линии иска бая пари? Да. А кредити? Кредити не. Твърдо? Да. С помощи на наши родители. И с работа предполагам, че ще можем да създадем лека полета. Затова тази година няма да изграждаме нови линии, ще останат само тези 6-те. И до година вече се надяваме да почнем да правим по още 2, 3, 4 и така за период за около 4-5 години да изградим. Абе, конкуренцията е жестока. Има големи ферми, наложили се на пазара. Ами те всички големи ферми са с европари. Да, така е. Ние не сме толкова големи, за да можем да направим толкова бързо големи работи. За една такава малка семейна ферма, като твоята, какво може да ти попречи да се развиеш? Сега в момента има хора, които без документи ходят в езерото, тралят от дъното миди, уж ги пречистват, което няма такова нещо, и ги продават на пазарите, и продават по ресторантите. И ресторанти са ми споменавали, нали, така, които аз не бих продал на тях моя продукция. Купуват от такива агенти. Това е първото, че е отровна мидата. Защо? Защото в нашото езеро се изхвърлят всякакви мръсоти, кораби минават, нали, задържат тинята, а те ги де-факто брутално от дъното ги тралят, синтралове, поизмиват ги и ги продават. И те печелят 5 пъти повече от мене, защото аз плащам един път. Защото си на светло. Да, аз съм на светло, искаме да сме законни и всичко да е наред, а де-факто какво става? Пак едни зад нашия гръб. Печелят много пари и става пак безсмислено. Ама не си се оплашил. Гледам, продължаваш напред. Не, ще продължаваме напред. Няма да се намери човек, който да ме спре. Ех, какво слънце! И по полето, и навсякъде още се носи аромата на лято. А лято без риба и без море не бива, дори когато става дума за пандемичното COVID-лято 2020. Е, точно за това ще отидем до едно малко предприятие за преработка на риба, за да видим как оцелява в необичайните условия. Заповядайте, вие сте да видите нашето предприятие, какво се занимаваме, как въртим работата. В момента разработваме херинга филе. Разнообразие херинга виждам тук, херинга, там сионга. Това са специални неща за хотелите, които отиват на туристите. Има ли някаква разлика между работата ви зимата и да, в активния туристически сезон? Значи активния туристически сезон работи предимно с хотели, които са с хубави, така добри туристи, които обичат качествената стока. И от наша страна сме се постарали винаги да даваме разнообразна стока, както херинга роле, херинга филе, херинга салата, мариновани миди, мариновани шпроти и маринована копърка. И сьомка. И сьомка за, така, за по-висока класа с хотели. Но предимно прави се в по-големи количества, по-големи канти, докато зимата работи предимно с търговски енергии, които работи в кутийки, се прави в по-малък размер и по-малко количество зимата се работи. А с каква риба работи основно нашата консервна промишленост? Наш, по принцип, когато има наша риба, наша суровина, като копърка, като сафрит, като чернокоп, вземем наша риба, работим. Когато няма наша суровина българска, вземем от чужбина риба и от нея работим. Значи основно работим внос на риба? И внос, да си кажем, да.
Доколко се познава при вас добрия туристически сезон? Значи сезона се познава толкова, когато първо започне още от Великден, пристигат туристи, пълнят хотелите за Великден. После лека по лека, от май месец има турист постоянно, хотели са пълни, заявки са много големи. И до септември месец, до 15 септември, долу-горе сезонът е пълен. Тази година силен сезон беше 40 дена, беше силен сезон. И... Но имаше ли се пак? Имаш. Сега което си имаш и за мен имаш и с тези хора, които си работим, хотелите си имаха хора. Как се промени търсенето през последните години? Значи търсенето рибата лека по лека започва да се дига, според мен. Говорим за мразена риба и за маринована риба. Мареноната риба при лято, който дойде на морето, иска салатка, маринована рибка с хайверчи, да си пие едно питие, да бъде доволен и така. И сега примерно за мидите, които правим маринованите миди, те пак са вносна суровина, те са качествени, едри са. И лятото се върят повече от другите асортименти. Добре, тук в района на Варна и на Каварна са най-големите ни мидени ферми. Защо не работите с българска мида? Значи българската мида, предимно те за ядка, правят те с чорупка за ядка. И хората я купуват да я варят, вътре ядка много малка. И много скъпа става суровината. Да, иначе като качество? Много е хубава, качествена, супер. Вече близо 20 години, 18 години да, съм на пазара. Да, 20 години живота, здраве, след 2 години ще направим. И всичко лека по лека, днес като на артикул, друг артикул, хората почват да натърсят и ни малко дигаме асортимента, дигаме разнообразието на стоките и така се развиваме. Отплаваме към пътпадъците, нали? Да, точно така. Отправяме се към северните склонове на Стара планина, по-точно в подножието на връх Баба. Абе ти не можеш ли да го кажеш с една дума? Етрополе. Не, аз мога, но когато става въпрос за най-голямата ферма за пътпадъци у нас, България, трябва да е по-грандиозно, да звучи по-така. Това е елитен мъжки екземпляр, който Адаша ми даде да го поддържа и да го погаля. Адаш, по какво се различават мъжките и женските? Ами, различават се, че мъжки е изчистен отпред червен, а женската е на черни точки. Женската е по-едра. И това е тук родителското стадо? Това е родителското стадо. Как беше разположението там? На две женски, един мъжки, да. И такава е пропорцията, която спазвате? Това ние спазваме. А осветлението? Ами осветлението... Едно от нещата, които ти ми каза за проба грешка, е да. За осветлението. Какво по-точно представлява? Ами рязкото осветление, силната светлина им причинява доста стрес. И затова направихме плавно осветление, при което и смъртността много намаля, и яйцата не се вдигнаха, и няма стрес в птиците. С другото осветление, сутрин като светнат лампите, се почва една лудница. Скачат. В продължение на 10 минути, примерно. Стресират се. Това е стрес за тях и чупат си вратовете също, което. Стигаме с мъжките в зимния период, 30, 35 хиляди, 40 хиляди, защото като се излюпят, те са 50 на 50. 50 мъжки, 50 женски, които мъжки отиват в кладница. А колко трябва да станат големи, за да отидат в кладница? 45-50 дни. Души се зависи. Те растат, бързо растат, но трябва да станат и добри за оскупване. Като са по-млади не става. Колко са тук в момента? И тук са 10 000. От август почваме да люпим до февруари-март. Всичко това се подменя. Те вече са изнасени. Колко им е продължителността? Ами ние до 7-8 месеца ги гледаме. Е добър процент на носливост. След това почват да спадат и... Не са рентабилни. Яйцата се събират по три пъти на ден. Откъде сте си учили? На пътпадъци ден? Да. Ами литература, интернет, опит. Тоест всичко на място? Всичко на място. Но това не ви ли коства загуби? Коства, много го загуби сме имали, докато уравновесим нещо.
технично, бавно, да нямаме грешки, да няма счупени яйца в опаковките. Тук трябва обаче да отбележим, че няма размери при пъдещите яйца, нали? Няма размери, върват между 8, 12 до 15 грама стигат яйцата, които 15 грама са вече много голями и не могат да влизат в опаковката. Отглеждането път е много сложена процедура, защото се иска и температури, фуражи специални, наглеждат се 24 часа в денонощието, като излезнат от клюпилната. Проблем ли ти е това, че трябва да продължиш делото на баща ти? Не, не ми е проблем. Това ни харесва и го правим. От колко време се занимаваш? От колко време помагаш? От 2002 година. Тоест от самото начало? Да, от самото начало. На колко години си бил тогава? 18. Колко време ви трябваше, за да усвоите всичките тънкости? Сигурно 5 години, може повече. Какво ви помогна на вас да се задържите на пазара, да сте най-големите и да имате кланница на всичкото отгоре? Упоритост. Много упоритост, много работа. Говоря за работа, денонощна работа. Защото дори и кладницата, можем да кажем, че сме си ги направили тримата. Аз, баща ми и брат ми. Голямата част, 80% от нея, само ние тримата сме си я направили. И така. По европейска програма ли успяхте да я направите? Всичко с кредити и собствени средства. Абсолютно всичко. Семейна ферма. Да. Кога беше началото? 2000-та година почнахме. Как реши? Еми, трябваше нещо да се почне да се прави. Добре, да, имах преди друг това... Друг бизнес имах пред това. Гледах, какъв бизнес? Гъби гледах. Гъби печурка. Но пак нещо така свързано с... Да, семейен бизнес пак. Но имаше едни проблеми там, едни болести се появиха, нямаше как да се лекува и приключихме с гъбите и реших да почнем нещо друго. Добре, да, как стигна до идеята? Един месец мислех. Какво да почне, какво да почнем, опитвахме се едно, мислихме за едно за друго и решихме тогава, беше бум на пътпадъците, да почнем с пътпадъци. Нямаше пазар за яйцата, нямаше нищо. Една година съм ходил от врата на врата по веригите, докато влезна да продавам. И после започна една по една веригите да влизаме. Навлизаха тогава и веригите и ние стараме вече горе-долу известни, те вече почнаха да ни търсят и сами. Как стигна до идеята да затвориш цикъла? Ми ти кажа, че да отвориш и цикъл, значи не стигаш до никъде. Продукцията, какво я правиш, след като произведеш, значи пътпадъци, когато се люпат, са 50 на 50. Половия 50 са женски, 50 са мъжки. Мъжките ги раздаха. Кой искаше, искаше, кой не иска, се чудим къде да ги дадем. И затова трябваше да затворим цикъла и да предложим месото. Най-сериозният извод, който си правиш от всичките тия 20 години? Да бъдеш много упорит. Да бъдеш много упорит и да не спираш, ако има трудности. Защото съм имал трудности, където могло много лесно се откажа. Но винаги съм ги преодолявал. Да, ме, явно ти от Етро поле ли си? Да. Явно тук хората са малко по-инат. Сигурно. Баканджи. Това е цялата работа. Ако тръгнеш нещо да правиш, да не се отказваш. Да си упорит до край. Дори да губиш някой път, продължаваш напред. Само на 4 км от Варна, в село Кичево, един моряк хвърля котва. Той хвърля котва трайно, за да гледа български зеленчуци. Абсолютно нещо не се изхвърля, защото преди години изхвърляхме много. Обаче полека-лека се уверих, че той ето сега нищо му няма на този домат. Нищо му няма на този домат, този е супер домат, просто леко нарезен. Да. Слънцето леко да е наносило, почиства се, тук маха се... Изгнилката, да. Маха се и са мели. И се търва в лютениците.
Домати, пипер, патладжан. И това са трети съставки. Кое е олио, захар и сучица? И помощници имат? Да, да, те са всяка седмица. Групата на Диана са си тук всяка седмица. Те идват при нас, работят си при нас един път седмично. Да. Те, помагаме си взаимно. Най-вече те на нас. Вършат така по-дребна работа, дето е много пипка. Примерно да, правят кути, опаковки правят, етикетират. Нали, просто неща, които на нас ни отнемат страшно много време. Те го правят за половин час като долът, после се забавляваме, тук ходим из градините насам там. Ние сме социално предприятие, няма невъзможни неща. Младежи с увреждания работят при нас и ние създаваме работа за тях. И така. Те се чувстват пълноценни и доволни. Страхотни момичета, гледам тук, да. Справят се прекрасно. Да, има още 5, 6, 8 даже човека, момчета и момичета. И всъщност ние търсим и бизнес партньори, при които да помагайки да осигуряваме работа за тях. А всъщност, какво е специфичното за това стопанство? Първо са сертифицирани за биопроизводители, което е много хубаво и ние също като организация подкрепяме здравословния начин на живот, чистата храна, обучаваме самите ни младежи и семействата, ако може да се храним по-чисто. Разбира се, в големия град ни е трудно да го правим. И всички такива фермерски градини или производители са ни много, как да кажа, на сърце. И те ни харесват и ние много ги подкрепваме, защото създават нещо полезно за хората. Я ми разкажи, Георги, как така? Разбрах, че си ходил и по корабите. Слезе от корабите и какво? Да, преди плавах. Колил съм целия свят, каже речи. От 15 години работя тук в нашето пристанище. На кораб съм, механик тук в нашия флот. Работата на смени има възможност да се работи допълнително, защото те, знаете, парите в България никога не стигат. На кораба работата също е трудна, много е напрегната там, особено на моменти. Тук се разпущаш, поне аз специално се разпущам. Когато си работя в градината, за мен е много приятно това нещо. Това е градина, която от 50 години се отглежда. Зеленчуци. Това е родната ти къща, така да се каже. Да. В началото зареждахме ресторанчета, по-дребни ресторанчета. Но после поръчките ставаха все повече и повече. Пък цените си остават ниските. Те искат да си изкупуват домата, както е на борсата цената. Всеки гледа да вземе максималната печалба. Обаче се оказа, че нашия домат е много вкусен и много търсен. Градината почна да расте. На третата година сертифицирахме, след като ги гледахме и сега вече шеста година сме бил. А я кажи, какви сортове? Не са определени. Това е куртовска капия и шабленска. Ама само български сортове? Само български сортове са. И пипер, и домати, и зеле. Пипера и домачите, зелето е кюсе. Значи, ако се купят семена от магазина, няма да се получат ли нещо. Това кой сорт е? Това е сорта Идеал. Това е сорта Идеал. Аз съм много доволен от него. А другите сортове са вече оранжевия гигант, който ги имаме, розовия гигант. Всичките са домашни. Събирал съм ги от бабите, от всякъде съм ги събирал в продължение на години. И сам си събирал. Да. И не се изкушаваш да посегнеш към чужди сортове, дето повече дават... По-дълго време. Няма смисъл, ние гоним добиви. Тук няма как от 30 декара да вземем кой знае какъв добив. За едно малко семейство абсолютно достатъчно е да се изхранва от фермерските пазари с една градина от порядъка на 3 до 5 декара. А вашите колко са 3 декара е тук. Тази е 3, колко са другите? Тази е 3, оттатък има някъде половин. Общо взето в момента работя някъде около 4 декара и 200. Жалко, че ние може да вземем субсидии. Ние не получаваме субсидии, защото законът така е измислен, че трябва да бъде за биото, трябва да е минимум 5 декара земята. Да.
Което го е измислял, изобщо не е бил прав, защото той не знае как се гледат 5 декара зеленчуци. Няма си на представа. Тоест малките семейни стопанства няма малките как да стигнат до субсидия. Малките семейни стопанства, да. Вместо да. Точно на тях да помагат, да. Те са долу. Те са, спасявайте се и това е. Ама вие пък добре се спасявате. Еми, намерих начина. Намерих начина, пробих на пазарите, пробих на много места. Къде продаваш сега? Ами, на 3 пазара сме в момента. Добрич, Варна 2 пазара и Добрич 1, фермерските пазари. Когато ни оставим продукция и я давам в магазини, хората, които са се занимавали с зеленчуци, знаят. Това не са ли продали до 2-3 дена, край, фърлиш го. На пазара ходиш ли? Да, ходя, да. Там продавам. На фермерските пазари? Mm-hmm. И какво те радва най-много? Ами, клиентите са много приятни хора. Те винаги идват, в смисъл, те са редовни и са много лъчезарни всички. И благодарни, сигурно. Да. Пожелавам ти наистина един ден да поемеш градината Бог и не. Това да е най-прекрасната фермерска градина в района поне. Благодаря. Това беше всичко за днес. Бръзди! Земеделският Evergreen!